Как да разпознаем адекватния от неадекватния майстор-шпакловчик? Здравейте на всички, аз съм Стоян от Мана България и в това видео искам да ви дам няколко насоки, с които вие можете да разберете дали вашия майстор е достатъчно адекватен и можете ли да му се доверите в зависимост от нещата, които той прави на вашия обект. Първото нещо, на което трябва да акцентирате и да видите дали се спазва, е общата подготовка на обекта. Освен това, подготовката на стените, на пода, защитата на всичките мебели, които са вътре, прозорци на радиатори, на ключове на контакти и цялостното оформление на работния процес. След това, второто нещо, трябва да видите дали той прави проверка и анализ на основата, която има за шпакловане. Това ще рече дали проверява стените и таваните, върху които ще се шпаклова, за тяхната здравина, колко са здрави слоевете, и да разбере какви процеси и процедури ще е необходимо да направи в последствие, за да може новата шпакловка, която прави, да залепне хубаво върху съществуващата мазилка, която има, и да се гарантира, че тя няма да се напука и ще издържи дълго във времето, а няма да почне да пада след няколко години, когато вече сте се нанесли, вътре сте обзавели всичко, и тогава ремонтът ще е много по-труден, повярвайте ми. Третото нещо, на което трябва да обърнете внимание, е дали вашия майстор изчислява размерите точно. Първо, дали може да ви каже колко е квадратурата на вашия обект, без да взима мерки. Това значи дали той има достатъчен опит и дали снема точно всички размери, които има, за да ви каже прецизната детайлна сметка на квадратурите, които всъщност вие имате да обработвате. В това число са прозорци, врати и всичките квадратури, които трябва да се извадят. Може допълнително той да ви каже и каква ще е цената или линейния метър на обръщанията, които имате да правите. Четвърта стъпка. Дали той ви прави количествено стойност на сметка на необходимите материали, които ще трябват за ремонта. Това ще значи дали им получавате списък с всичките необходими материали, които вие трябва да използвате, за да постигнете хубав и качествен ремонт. Ако нямате подробна сметка на материалите, които ще ви трябват, и той не знае как да я направи, това може да е една удивителна за вас. Пета стъпка. Обърнете внимание с какви инструменти този майстор ще работи, за да направи хубавата шпакловка. Много често има майстори, които си взимат едно кошче от железарията, от тия черните гумените, взимат си една шпакла за 3 лева и една маломашка за 12 лева и вече стават майстори и шпакловчици. Вижте и обърнете внимание вашия човек с какви инструменти работи. Шеста стъпка. Разпитайте го за общи познания по шпакловане. Да ви обясни с какви материали трябва да се работи, с какви не трябва да се работи. Нека ви каже с какви шпакловки работи и какви са плюсовете и минусите на едната и на другата, в зависимост от основата, която имате, коя ще е необходимо да се направи във вашия случай. Той трябва да е запознат с видовете шпакловка. Следваща стъпка. Дали ще грундира и как ще грундира преди работа. За да може шпаковката да стане здрава и хубава, когато се прави на ръка, а не с машина, е необходимо да се грундира. Обърнете внимание дали ще направи някаква подготовка на стените преди да започне да грундира и да шпаклова, или просто ще започне отгоре да нанася шпаковката. Това също може да е индикатор, че този човек може да не е запознат с подводните камъни, които се крият, когато основата не е предварително обработена. Следващото нещо, което трябва да обърнете внимание, е колко ръце ще шпаклова вашия майстор. Това може да го разпитате предварително, преди да е започнал да работи, за да ви каже според него колко ръце ще са необходими, и след това в процеса на работа вижте всъщност дали това отговаря на истината. Трябва да знаете как да можете да следите колко броя ръце са положени, тъй като в масовите случаи това е много трудно проследимо и може човек понякога да ви каже, че е шпаковал 3 ръце, но той да е минал всъщност 2. Така че трябва да има изграден контрол, за да се следи точно колко ръце са положени. Вижте и по какъв начин нанася ръцете. Следващото нещо, на което трябва да обърнете внимание, е той как шкури, дали въобще шкури. Много майстори понякога казват и твърдят, че са толкова добри, че не е необходимо да шкурят. Това е възможно, да, обаче то е много по-трудоемко и понякога не винаги резултата е толкова добър.
в повечето случаи, за да може да стане хубава и гладка шпаковка, то е необходимо да се мине леко с шкурка, колкото и да е добър един шпаковчик, просто за да добие всичко еднакъв завършек. Обърнете внимание дали вашия човек обезпрашава, когато е необходимо да се минават различните ръце между шкурения и между първоначалната обработка. След това, накрая, обърнете внимание дали вашия човек използва контролна лампа, с която да може да контролира нивото на шпаковката и това дали тя е достатъчно гладка. Какво е контролна лампа? Това не са просто прожектори, които осветяват нашия работен обект, а това е дълга специална лампа, която е предвидена точно за контролиране на стени, на тавани и на места, които се измазват, шпаковат или бладисват, за да може светлината да се плъзга плътно по стената и да видите дали някъде има проблемни зони. С тази контролна лампа абсолютно всичко се вижда, така че вижте вашия майстор докато работи дали използва такава лампа и ако не използва, след това можете с такава лампа вие да проверите какво всъщност е нивото на вашата шпаковка по стените и по таваните. Не е необходимо дори да си купувате такава лампа, можете да наемете такава лампа от Мана България за един ден. Ще можете да инспектирате всичките стени и тавани как са шпаковани, за да разберете дали всъщност е достатъчно гладка вашата шпаковка. Обърнете внимание също дали майстора ще оправи вътрешните и външните ъгли. Дали ще може да ги изправи, защото ъглите обикновено са най-кривите зони навсякъде и те са нещата, които се виждат най-често и изпъкват. Стената, ако има лека кривина, ние това нещо няма да можем да го видим толкова лесно с просто око. Но ъгъла определено изпъква и ние го виждаме много лесно дали е крив. След това обърнете внимание вашия майстор дали прави поправки на шпаковката. След като е шпаковал, след като е шкурил, дали анализира с контролната лампа какво е състоянието на тази шпаковка и дали прави поправки, за да може да отстрани дребните недостатъци, които има, просто защото шпаковката е такъв процес, който позволява поправки да се правят. Той е поправим процес и ако има някакви недостатъци, те могат да бъдат поправени и отстранени. И последното нещо е, обърнете внимание как всъщност завършва ремонта вашия човек. Дали разопакова всичко, дали почиства след себе си, дали оставя целият прахоляк, цялата мизерия, с какво шкури, има ли бокуци след него и каква е цялостната услуга, която вие получавате. В зависимост от всичките тези неща, вие можете да разберете дали вашия човек е достатъчно адекватен. Уви, в повечето случаи това се разбира чак накрая и за съжаление дори след време има много случаи на падащи шпаковки, просто защото не е спазена някои от технологиите, не е направена проверка, анализ или просто е шпаковано с некачествен материал по неправилен начин и вече след като се обърне каруцата, нали, причини има много за това. Така че следете за тези неща, за да си гарантирате, че когато започнете да правите ремонт, вие ще получите качествена услуга. Просто защото шпаковането е най-големият обем от работа във всеки един апартамент или къща, защото има най-много квадратура там. И когато имате най-много квадратура, това значи, че е значително по-скъп процеса, отколкото да се направи примерно 10 квадрата плочки в коридора. Просто защото в един апартамент вие имате над 200 квадрата за шпаковане. И когато това трябва да се направи 2-3 ръце, там вече цената е в хиляди левове. Така че внимавайте, избирайте мъдро и умно. Ако вие сте майстор и искате да се научите на всички тези неща, както и на много други тънкости от света на шпаковането, за да давате най-доброто качество на вашите клиенти, можете да се запишете още сега за първия в България мастер-клас по шпаковане, където сме обяснили абсолютно всеки процес, как трябва да бъде направен и е показано от началото до самия край на процеса и е дадена много полезна информация, с която вие ще можете да повишите своята квалификация. Ако пък от друга страна сте човек, който иска сам да си направи ремонта, но не е сигурен точно кое как се прави и да си спестите едни 7-8 хиляди лева за шпаковката, записвайки се за нашия курс, вие ще научите всичко и ще можете да постигнете супер добър резултат, дори без никога да сте шпаковали, просто защото всичко е обяснено на разбираем език, всичко е показано от началото до края и са споменати всичките проблемни зони, всичките
подводни камъни и е показано как трябва да бъде направено по правилния начин с модерни технологии, хубави инструменти, с които вие ще постигнете задоволителен резултат. И дори не е необходимо вие да купувате всички инструменти, просто защото ние можем да ви помогнем и да ги отдадем под наем, да ги вземете за няколко дни, когато е необходимо. Така че запишете се още сега и работете умно, а не трудно. Ако не постигнете задоволителен резултат, прилагайки метода за шпаковане на мана, ние ще ви върнем парите, затова няма какво да губите. Запишете се за курса още сега.